Стотици варненци сведоха глави пред подвига на най-свидния син на майка България – Васил Левски. 151-та годишнина от гибелта на апостола бе отбелязана с общоградско поклонение пред паметника на героя в алеята на възрожденците в Морската градина. В знак на признателност към делото на Васил Левски бяха положени венци и цветя с военен ритуал и беше отслужена за упокойна молитва. Представители на студентски съвет към Медицинския университет Варна от името на авторитетната образователна институция засвидетелстваха почитта и преклонението си към безсмъртното дело на дякона. Организатори на поклонението са Община Варна, Военноморските сили на Република България, Варненска и Великопреславска света митрополия.